Tilt this con evo Switch con fai Ciasul mașină Dai gat na mașină I tozo mai so Novo tela Machka tramvai Tensiune energie Загива така Разливат се новостите Кът по релси Дай някакъв тип си Мери кайма Или кой не пита Защо? Или кой не пита Защо? Или кой не пита Защо? 2, 3, 6 Отваряй машина за месо Stop!